Здравейте с въпросите ви, скъпи приятели. Ивайло Георгиев изпраща въпрос, който е свързан с това каква е оценката за Еди Ирвайн като пилот и като личност. Еди Ирвайн беше един добър пилот, със сигурност не е нещо изключително, не е някакъв феноменален пилот, не е нещо, което, как да кажа, превъзхождаше останалите, особено в епохата, в която той се състезаваше. Просто беше един добър пилот. Що се отнася до това каква личност беше, мисля, че също в рамките на общата представа по-скоро за пилотите от близкото минало, защото той беше по-близо до живота, по един или по друг начин наистина се възползва от кариерата си във Формула 1, след това направи изключителен бизнес. Просто един типичен телец, бих казал, в някаква степен, защото той успя много добре да увеличи състоянието си с сделки, с всевъзможни схеми, които правеше, както винаги, вероятно, не съвсем всичко в рамките на закона, но така или иначе, Еди беше един добър пилот, достатъчно добър, за да бъде в определен етап от кариерата си в Формула 1, но в Ферари, но не достатъчно добър пилот, за да стане световен шампион, при положение, че имаше много силна конкуренция, нямаше скоростта на Шумахер категорично, имаше помощта на Мика Сало в един определен период тогава, когато се бореше през 99-та година. Няма да забравя при състезанието на Хокенхайм, как Мика Сало реално му подари победата, за да може той да се бори нататък в първенството с Мика. Така че това бих могъл да кажа. Зеди, интересно и друго, че след като прекрати кариерата си, той въобще не излезе доста встрани от Формула 1, не търси никакви медийни изяви по никакъв начин. Просто живее един добър живот. Личният му живот винаги бил доста така свободен, добре подреден в същото време, така че мисля, че добре се разви Еди като пилот и като човек. Не беше в никакъв случай, обаче, пак казвам, не беше лош пилот, примерно с Ягуар, стигна до подиум на Монца, тогава, когато Ферари го освободиха, за да вземат Рубенс Барикело. Така че това бих могъл да кажа за Еди. Нищо изключително, но и не чак толкова лошо. Благодаря за въпроса, ще бъдем много заедно скоро.